Три неща, които ще направят лаптоп ти по-бърз. На първо място през Task Manager отиваме на Startup Apps и изключваме всички приложения чрез Disable, които не използваме и не искаме компютъра да ги включва при стартиране и да се бави допълнително. Чрез Adjust the Appearance спрете почти всички визуални ефекти. Избирате Adjust the Best Performance. Нещата, които си оставям аз са Show Thumbnails. Това прави визуализацията на снимката Smooth Edges, което е за по-приятен и четим текст. И третото е Use Drop Shadows. Не е задължително, но прави текста под иконите по-четим. Третият начин е натискаме Windows и R заедно. Появява ни се прозореца Run. Тук пишем %temp%, за да изтрием всички временни файлове. След това натискаме OK или Enter. Маркираме някой файл, натискаме Ctrl и A, за да маркираме всички. И тук много важното е, ако не искаме да ни отидат в кошчето и оттам да ги трием отново, натискаме заедно Shift и Delete. Това ни изтрива файловете безвъзвратно и те не отидат в коша.